Участъка от улица Черни връх от чешмата, която виждате, до края на селото, западния край на селото, който е предвиден за полагане на асфалтова настилка. Все още сме в тази част, която пардон, не асфалтова настилка, а тротуар. Все още сме в тази част, която тротуар има. Но тук виждате вече в дясната страна няма тротуар. Това е един терен с така мочурлив близо до реката, който напоследък се обогатява бавно и полека с къщи и домове, които се строят. Виждате, че този път отляво пък има тротуар, доста широк. Това е до този гараж. От тук нататък тротуара е естествен, т.е. отстрани на асфалта хората минават и пътуват. От тук нататък започват няколко търговски обекта, магазин за хранителни стоки, аператив Рибката, магазин за мебели, по-надолу в далечината вдясно е спирката Ехо и зад нея сравнително нов магазин за хранителни стоки. Първоначално беше за месо, после за други хранителни продукти. Обществена така информация, че той е на настоящия кмет на селото. До тук някъде се правиха интервютата с кмета и с общински съветник Пламен Борисов. Това е друг търговски обект, като че ли е затворен вече. Виждате от края, въпреки че няма тротуар, има нещо като бант, естествено получил се от спирането на коли, от минаването на хора. В дясно виждате кофите за буклук, много популярни кофи за буклук, тук често спират коли, включително по типично селски манер по средата, за да си хвърлят буклук и стават задръствания. Вляво пък е така известната хлебопекарна Ехо, която също прави задръствания много често. А тук виждате новата автоцентър, който си е направил отляво нещо като паркингче, отдясно виждате активност. Тук са често посетители. За автоцентъра също така обществена информация, че нашия кмет е свързан с него. И това е отсечката. Сами може да видите как би изглеждало то с положен тротуар. Ще се види след като се положи.